Здравейте, казвам се Свенмир. Аз съм в Република България. Фирмата, която се намира в момента е ВЕЦ. Ние се занимаваме именно с интеграция на мъчното производство. Глава за нарязане на самата типа вече пазара в днес. Имаме опити в целия свят. Почти цяла Европа. Сидия, Индия, който има тази прекрасна машина, дума през Отделно машината е 69 лет. Има възможността за 30 гласа на дължина детайли за офлайн контролиране с малка машина. Тази машина е с 12 колко голям апт с можни дълги детайли. Аз съм в България. Нашата фирма Лечен ВЕЦ използва тази машина. Тя е 11 полза. Две от Дурма през машината се е модел 69S и има от главни функции на отделно, като например 3D проектиране, 3D симулация на дългите детайли, също така и офлайн